Никога не питай човека, който те е напуснал, дали му липсваш. Единственият отговор, който ще получиш, е потвърждение на твоето отсъствие в живота му. Любовта не е достатъчна, за да запазиш някого, който не иска да остане. Някои хора ще те обичат толкова, колкото можеш да им бъдеш полезен. Когато вече не си, любовта им изчезва. Болката ти не изчезва, просто се научаваш да живееш с нея. Най-ужасната самота е да си сред хора, които те карат да се чувстваш сам. Истината често е по-лесна за понасяне, отколкото сладките лъжи, които си повтаряме. Някои обещания са създадени, за да бъдат нарушени. Истината е, че който си тръгне, вече е избрал. И колкото и да боли, липсата му е доказателство, че си бил временен в нечий живот. Любовта не спасява, когато отсреща няма воля за спасение. Те си тръгват и ти оставаш с празнотата, наречена спомен. Няма възмездие, няма финална реч. Има само тишина, в която трябва да се научиш да дишаш отново.